Министерството на външните работи представя мобилно приложение Пътува информирано. Изтеглете безплатно апликацията и научете повече относно документи, здравни изисквания, достъп до задграничните представителства на България и още много информация за страната, в която ще пътувате. Приложението има SOS бутон, който можете да използвате при кризисни ситуации и нужда от съдействие. Пътува информирано, проект финансиран от Норвежкия финансов механизъм.